Здравейте, приятели! Днеска съм тук, за да ви покажа няколко кисели млека, няколко хубави квасени кисели млека и няколко менте квасени кисели млека. Като за начало, има две сергии на пазара Димитър Петков в София, които в петък, събота и неделя идват едни хора от Родопите, някъде от района Юндал, доколкото знам. Те са две сергии, едната е в ляво, като влезете на пазара от към Стамболийски, едната е втората сергия от ляво, продава едно момиче и другата е последната преди туалетните от дясно. Там продава едно момче с брат му. Като цяло в началото продаваха, момчето специално продаваше хубаво кисело мляко, после започна да го разрежда видимо с краве мляко. Аз го бях предупредил, че не е хубаво това, ако иска да почне да го продава като смес или на по-висока цена овчето мляко, защото аз като един любител на овчето мляко много харесвам, но и веднага познавам, като почна да го мешат с краве и като не е истинско. Той каза, добре, ще си взема бележка, но така и не си взе бележка. Аз спрях да взимам от него квасено овче, уж овче кисело мляко, защото то просто не е овче. После почна да взимам от момичето, обаче за втори път взимам от това момиче и то се пресича. Специално кравето вчера взех две бутилки. Една бутилка краве и една бутилка овче. И това, което се оказа, беше, че овчето беше на вид окей, като се свари. А кравето, още като го наливахме от бутилката в тенджерата за варене, то беше на парцали, и стана на извара съответно. Тя ме предупреди, вари ги на много бавен огън. Аз и двете ги варих на много бавен огън, но овчето окей, не му стана нищо. Или поне изглеждаше окей до момента, в който беше прясно. Пусна каймак при варенето. Но проблема излезе след като го заквасихме. Докато кравето директно го изхвърлихме, защото то мирише на извара, но на вкиснала извара. То не мирише дори на хубава извара. И така, за смисъл, днес реших да направя това клипче, за да ви покажа как разреждат овчето мляко с вода. Ето вижте, например, сега това е първия буркан. От този първи буркан аз го излях с нощи, това беше цялото цвик догоре, ето до тук. А това е продукт, който се подкваси, който в момента изглежда подквасен. Продължава да пуска цвик, но виждате, една трета от буркана е била пълна с вода, което означава, че това мляко е било разредено с вода. Ето втори буркан. Виждате, той продължава да плува в цвик. Виждате, че не се е подквасил като хората поради голямото съдържание на вода. Виждате го как се тресе млякото. И да, виждате, отново два пръста от буркана са отлети, защото това беше вода. Ето го и третия буркан, както ви казах, 2 литра бутилка. От него виждате повече от една трета, това беше пълно с вода. И отново виждате консистенцията. Не е много добра, но това е положението. Купувате си за 7-8 лева бутилка, 2-литрова, уж овче мляко и една трета от него е просто вода. Така, сега да ви покажа едно мляко, което взимам, купувам си от едно село над Самоков, близо до София. Сега да ви покажа мляко, което съм квасил миналата седмица, или по-точно тази седмица почините ни бяха, ние си взехме през почините ни през тази седмица. Ето ви едно мляко, което го бяха избили пред мен. Вижте колко малко цвик има отгоре. Леко е наклонен каймак, защото просто на мястото, на което го оставям, леко наклонен. И то се заквасява така леко наклонен, но няма значение. Виждате буркана пълен догоре. Има малко цвик, нормално за мляко, квасено преди няколко дни. Но виждате, консистенцията не се тресе, прекрасно е, на вкус е прекрасно, на маслено е прекрасно. Това мляко го бяха извели хората пред мене. Няма добавки от вода. Бутилката струваше 10 на лева, 2 литра бутилка. Ето сега ще ви покажа втори буркан от него, квасен, защото третия го изядохме. Но ето го, втори буркан за квасен, просто не беше пълен догоре, но ето виждате, няма почти никакъв цвик. Млякото е прекрасно. Значи той цвика зависи от температурата, на която го слагате да го заквасявате. Ако е малко по-висока температурата, съответно избива и малко повече цвик. Обаче тук няма почти никакъв цвик. Това е стояло 12 часа на много ниска температура. Това беше почти изтинало, като го сложих. Стоя 12 часа цяла нощ. На сутринта го извадихме. Докато това,
което го класих вчера, беше малко по-топличко, обаче го извадихме след 6 часа и виждате резултата беше доста плачевен. Това е краве мляко от същото село до София. Ето виждате, белязал съм си го с къде го бъркам в хладилника. Ето виждате за каква масленост говорим. То даже стои на консистенция дори по-гъсто от това, което ви показвам тук овче. Кравето със страшен каймак, със страшна масленост, много готино мляко. И то няма никакъв цвик отгоре, както виждате, стои много стегнато, много хубаво. А това пък е един буркан от същото село, пак до София, което си го бях купил овче квасено. Както виждате, и то няма никакъв цвик избил отгоре. И въобще не изглежда като млякото, което госпожата продава тук от Юндола или от Родопите всяка седмица на пазара Димитър Петков. Така че, моят съвет е, избягвайте ги тези две сергии на Димитър Петков, защото продават откровени ментета. Продават ги скъпо, продават ги като истински продукт. Аз като един ценител на киселото мляко, овчето специално, а и на кравето, който си кваси не за първи път в къщи мляко, веднага разбирам, като почна да ми продават ментета и много се дразна на това. И затова ви казвам, избягвайте ги тези две сергии на пазара Димитър Петков. Втората отляво и тази до туалетните отдясно, която продават момчето, защото там продават просто ментета и ви лъжат. Казва ви, че ви продават фермерско мляко, хубаво фермерско мляко, те ви продават мляко или разредено с вода, или овче разредено с краве, или някакъв друг буклук, но не ви продават качествено кисело мляко. Другото място, на което също съм се парил, като съм си купувал уж хубаво фермерско мляко, е магазина на Варшес на същия Димитър Петков пазар. Той е от другата страна на Тодор Александров. Там два пъти си купувам едно мляко, което е прясно пакетирано краве в кутии, квадратни кутии, такива синьо-зелени. Оттам директно с отварянето, то е в срок на годност, но директно с отварянето това мляко е вкиснало и си мирише на вкиснало и не е хубаво. Просто даже бих подал сигнал до БАБХ, но тая поръчкова организация не мисля, че ще реагира. Така че, приятели, като един фен на киселото мляко, който си кваси мляко вкъщи, когато си намери качествено прясно мляко, естествено, ви съветвам, избягвайте ги тия две среги, защото там продават ментета. И избягвайте да си купувате прясно мляко от магазина на Вършец, защото там го продават вкиснало, въпреки че е в срок на годност. И това е от мен смисъл. Пазете се, внимайте откъде купувате. Има едно друго кисело мляко, което сам много го рекламира, дори във Facebook ми излиза реклама на Багри, което уж е овче кисело подквасено. То струва 5 лева едно малко бурканче, което е ето толкова високо, в смисъл горе-долу на 2/3 на този големия буркан. По мое мнение, това мляко също е менте или също е някаква смес. Не е чисто овче, то е смесено с някаква, или с крава, или с някакви други примеси, но да, много го рекламират, обаче и да, също казват, че имат овче прясно, което в София не се намира уж в магазините Минимарт на ония дебелия, но то не се намира. Така че, да, за мен и това не е много чисто овче мляко. Ако може да си намерите в някое село да си купувате мляко, най-хубаво и най-добре го дойдат пред вас, защото да не го кръстосват с краве овчето мляко или с вода, както в случая виждате. Ето го тук, директно беше кръстосано това мляко, защото толкова много цвик да избие. В смисъл, аз дори да съм го сложил, дори да е малко по-топло било, да избие толкова много цвик и извинявам се, толкова много вода. Ето го виждате го тук, тази вода, просто това не е нормално. В смисъл, аз винаги бурканите имат някаква разлика в температурата, защото вие докато ги излеете от тенджерата в бурканите и докато сложите закваската и така нататък, винаги се получава някаква разлика в температурата. Само че тук виждате 3 буркана, които от две различни тенджери, нали? Едното е краве, другото е овче, ама 3 буркана, които няма избил никакъв такъв цвик и не съм отливал от тях по 3-4 пръста цвик отгоре, докато това изведнъж вчера да, просто виждате консистенцията и то продължава да избива цвик, просто защото е налято с вода. В смисъл, то мирише на овче, като го сварих, изби му каймак, защото има някакво мляко вътре, обаче виждате колко много водичка вътре и просто не е качествено. Пазете се какво купувате и ако си намерите някой, който продава качествено мляко, си го пазете и си купувайте от него, защото ментетата на пазара са много и цакат с цени като за истинско.
Чао за сега от мен. Това е за този път, това видео от мен. Следващия път още. Чао!